Намирам се пред общината в Люлин и ми казват, че бележката я няма все още. След 10, защото шефа трябвало да я разпише. На сега цялата организация пропада, защото с нотариуса се разбрах към 9:30. Човека трябваше 9 часа да отида да го взема от тях. Но да сме здрави. Чао. Тръгвам от Люлин и отивам до Орландовци да взема момчето. Ще се включим набързо и с него. Взех документа след близо 24 часа чакане. Вече документа е в мен. Ето го документа. Ето, марка 316. Така, така, печат. Данък върху превозно средство за периода 01-23-01-24 е платен. Успех на продавача! О, пасат! Много мразя ВАК, много мразя. Но си купих Шкода. Но това е под секрет. Ще видите по-натам. Айде, отивам до Орландовци да взема човек. Хайде. Трябва да те снимаме, нали? Да, бе, знам, разбрах, че ще ме снимаш. Да. Кажи, кой си, на колко си години и с кого се занимаваш? Снимаш ли ме сега? Да, човека, който купи BMW-то за сумата от 2000 лева, предложиха 1400, ти директно на 2000 скочи. Да. Да. Еми, имах интерес за това. Аз не към колата, по-скоро към каузата. Да. Да помогнем за това. Иначе коли съм събрал и аз една турбата на тайки. Иначе Владимир Войнов се казвам. На 43. Ама годините може да не си казвам, нали? Що? Не, кажи ми какво. Аз съм на 34. Не можах ли ги спестим? Е, няма, растем човек. Е, естествено ли сме, това е. Нищо да е 43. Сега ще стане 4 след 2 месеца. Браво. Да си жив и здрав, имаш момченце, доколкото е здрав. Да, имам едно момченце на 8 години, сега ще стане и той. Той ми е една седмица, той ми е подаръка за рождения ден. Ага. Да, една седмица се роди след мене. Аз съм на 17 и той на 24. Да, да се живи и здрави всичките. И бебенце имам едно малко момиченце, той ми е на година и 3 месеца. Нека и да гледат, да вземат пример от баща си. Да, да, ми постоянно се... Опитвам се да го правя него. Него да е, да е мъжко момче, да видим какво ще излезе. Да, запалене по автомобилите, по BMW-тата? Много. Автомобили постоянно забрамчава от година и 3-4 месеца, от както почна да издава звуци бръмчи. Аз моята да истеричка на 10 месеца сега ще стане, като я питам как прави Мерцедес, тя прави... Не, така съм я научил. И тя е малката и тя бръмчи, гледам се, си играе вече с неговите колички. Покрай бъркс. Той има и мотор, купихме мотор. Да, бензин. Ние сме къпи. Мотористи, да. Ага. 50 кубиков катаем си и стискаме си мотор. Браво. 50 кубиков и си ходиме, караме събота, неделя по гората. Браво. Запален е ново. Супер. Сега обаче трябва да го сменяме, да купим по-голям, че... Малея вече. Не, малък му е като габарити. Че той, да, доста порасна и му е малък като габарити. Да си видим как ще е работата. Аз съм оставил BMW-то при кошмаря, не знам вчера дали гледа видеото. Сигурно не си го гледал. Не, не съм, не го намерих. Да. Не ми попадна. В YouTube пуснах едно видео в Автонончев. Аха. Но днес ще бъде втори епизод на това довършване на видео. Трябва да, аз трябва да ти такова, трябва да те последвам там, за да го гледам, иначе то не ми излиза. Да, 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 така е. Там в YouTube е малко по-сложно. Mm-hmm. Отиваме към нотариуса, чакани, взехме прословутия документ. Лични карти, всичко точно и отиваме да го прехвърляме, после отиваме при кошмаря и се включим пак. Добре, леко. Автоматично, служебно, откато отива информация на вашата община, че сте придобили колата. А, да, знам. Защо този документ го чакат на толкова време? Не също кое защо. Това е, че е платен данък, не е далечно, просто не е на мое име. В общината не може да става по-бързо, като отида с далечката, само да я подпечатам. Само така, аз не знам. Тази кола как се е придобил? Това на внос? Не на внос, човек я купих с договор в октомври месец. И не знам, но просто той дали е бил платил? Да, платил е, имам бележка да дам, ето. За 2021 и 2022 и 2023. Да, е платил до 36-та, виж? Не, нищо не съм платил, само това ми дадоха. Ето го. Другото е платено през ЗИП. Да, през ЗИП. Явно това ЗИП може да не... На мене не се случва, да съм бил платен данък, да не излезе.
Да, даже дай зарим потенка пшената, някой път не да заедриш. И днес отидах 8 часа по общината, да. И те ми казаха 10 часа, защото шефа трябва да го подпиш. Така. Вижте, това е големият салон, малкият салон, преглед, гражданска, фанчки, документи. Не става просто да казвам на мунчевите и да. Да. Да, те са малки. Ти ще идеш на това момче, което е пълномощник, да ходи в кат. С... Да, той ще ми го майсим. Ще направим едно копие, ще направим на договора. За да може отново в кат. Ще е платен. Идеята е, че данък за цялата 2023 година е платен. 23-та. Да, сега ще плащаш за 24-та. Е, това пише. Пише, че за тази кола нали няма задължение. Да. И това е на база на това. Проблемът е, че когато колите се купуват през годината, реално погледнато, този, който е стария собственик, той е платил. Трябва да се нещи бележка да се направи само в общината, защото не може само в общината да сканираме и да падем на карта, когато през ЕЦПей по закон не можем да пращаме на карта тази информация. Когато той е платил в общината, ние можем да сканираме и да кажем да, платил го цялата година, Стефан Стойко, продава на Нончев, ерго, да мине не ръчно да го наберем. Той ни отказва, защото те да се познава тебе. Например, Стефан е платил, или ние го качваме, защо го качваме, и тогава сделката може да стане. Може през EasyPay, ние не можем да качим на EasyPay. Закона не позволява. Закона изисква само документ от община. Част на лицето, колко автомобил може да купува на година? И няма увеличение от въпроса, че ходи продава същата година, трябва да плаща данъци. И там вече може да се играе с застрахователната оценка и да прикрива данъци. Не, не. Не може. Тук въпросът е следния. Ти имаш цена, която обявяваш. Значи въпросът е, че върху тази цена се приемат, се плащат данъци. И трябва да ти края на годината. Това е доходът. И вече ако ти речем, ти си купил две коли и си продал същата година, трябва да платиш данък от доход върху дохода, който си получил. Кажи по банка, да не? Това трябва да се... Не съм чак толкова. Върху разликата от това, което си купил и това, което си продава. Евентуално, да. Тази оценка, тя е ориентировъчна за данъците. Но ти можеш да продадеш на друга сума. Оценка е 10 000, да ти продаваш за 8. Да, кой е чупен. За теб дохода е 8. Привлечем, ти си е купил някоя надраска или нещо друго се е случило там. Съответно, има нещо. Те оценка се дава формално, тъй като колата не се вижда, те просто дават по принцип за... Значи имали сме случаи, в които една ласка, която е някаква стара такава кола, оценката беше към 3000 лева. По-високо, отколкото на друга кола, която се каже. А те как ги застрахователните експерти, как оценяват оценка? Влизат в файлите и гледат дълго. Има така начин от таблет. Швайка, която е оценка. Това е някаква такава немска система за оценяване на автомобилите. Като там, разбира се, някакси автомобили имат по-висока оценка, отколкото френските багажи. Не трябва да не се забелязва. По тази система, на практика, системата така, че те просто оценява марката и модела и отделната на колата, без да се вижда самата кола. Без екстрите, без... Да, без тези неща. Трябва в някакво оборудване. Да, не, това е просто някаква така, да. И ти като продадеш, ние подаваме, да кажем, марка, модел, комутура, там тези неща, като информация, която е на колата, и те също ми пращат. Аз вчера като идвах до тук, понеже е в центъра, после се усетих, че БМВ-то е 94-та година. Не знам. Ще ми дойде ли някаква глоба или не? Възможно да се най съм. Май съм някакъв град съм. Ага. Ма то няма никъде никакви табели за тази зона, нито нещо. В принцип, бяха снима някакви табели. Аз не съм виждал табели, само видях по новините, че казаха кои булеварди. Слагаха табели, но слагаха, че тези табели в шофирането е пари. Може да ги видиш всички табели, които са там. Те са много табели, просто... Така че мисля, че... Но те мали също има някаква система да звонят, да го слежат. Не, не, камерите ги следят. Да. Въпросът е до колко вече могат да се обработват информация. Честен сенс, това е това. Това е за вас. Една време копия зови. За тебе? Една копия зови. Не, това е на нончико, тук ти ми. Е, тук е. Тук обаче още 18 лет. Да, да. Тук е. Е, не знам. Да, добре.
Никола Сердика, 18, Дарина Стойкова. Ако ви трябва нотариус, тук е местото. Ето ви, тук са чешмичките на халите. Тук минава трамвая. И така. Ние ви оставаме, бъдете здрави. И след малко пак ще се включим. Пред се виза на кошмара сме, той работи вътре. Сега ще видим дали ще ни чуе. Да му прекъснем ли работата, не ли? Аха, отваря се. Като му отваряме. Аз съм взел ключа. Ето ключа. Честито със здраве, да си го караш. Чай да видим вътре какво сте. Добър ден! Как е? Здравейте! Добър ден! Готови, прехвърлени сме. Хайде, честито на новия собственик. Ей, баба, ей, другата кола отвънка чака. Дай да я видим. След като продадохме компакта, още един човек, доброжелател, си дари цялата сума за BMW-то. Здрасти. Ай, ето талисмана, вижте, има и талисмана на гаража. Това ли е? Това е талисмана, да. Ето, сега ще ходи, ще заработи пак 5 кинта. Ето е другата кола. Кога ще я продаваш или вече я продаде? До 2-3 дни. Чай, че имаше тук някакъв проблем с вратите. До 2-3 дни ще я продадеме. В момента ще я наснимаме днеска. Ще напишеме къде са забележките и нещата, че тук ще се търсят някъде, нали, по-такава сума, по-голяма леко. Защото все пак всичката е... сума ще отива при... Всичката сума отива при момчето. Да. И дете за проект по принцип. Ще да видим, че... Я дай да ди... Много хубав цвят. 1.6 и тази. Същия двигател като компакта. Много е запазено така купето основно. Без номер на двигателя се води. И това са за сега основните неща. Като има време, днес ще отметнем малко нещата и ще снимаме къде, какво и как. И продължаваме с благородните неща. Да. Благодарение на тебе. Да. Не, благодарение на тебе, брат. Абе и на тебе. Ти подпали всичко. Това е са нотариалната такса. За момчето се дават, да. Така ли? Нотариусът се отказва с хонорарът там от това и дава 130 лева. Благодаря. Допълнително. Да. Кога ще изпращаш парите? Колко станаха? Нарастват веднага? Над 9 000 лева са вече от последната, втория транш. Де факто ще бъдат плюс 9 000 лева от предишните 7600. Чакам днеска да вземем още тук 2-3 неща такива. За продажба има едни джанти и днеска ще дойда да ги купат и като събереме, нали, около 10 хиляди лева, ги пускаме и тях. Маринов ауто ще дойде и той да ти даде, да, той от тук, да, от CBA-то, от разбрах, сервиза. Да, той ми каза. Той ми е приятел, вчера ми звънна, още събират ли се пари, викам да. И той трябва да дойде, така че продължаваме напред. Да. Да. Борбата продължава. Бъдете живи и здрави на новия собственик. Приятно шофиране и да му служи вярно дълги години. Айде, успех! Чао! Чао!